Най-важното сега е да се приеме бюджетът и позицията на ГЕРБ, но имат и забележки към проекта на Асен Василев. Според мен е редно, аз вчера го казах, снощи на господин Петков. Редно е господин Асен Василев да дойде и по някои теми първо да ни запознае. Ако може да се отстранят забележките, да ги отстраниме и тогава да понесеме заедно отговорност по този бюджет. Свой бюджет пък ще предложат от БСП, обяви в ефира на BTV лидерът на столетницата, но и критикува управляващите заради отказа в зала да се обсъди поискания имунитет на Бойко Борисов. Три пъти предлагаме ние в парламента да се реши въпрос с имунитетите, три пъти го отхвърлят. Вчера представител на Демократична България беше гост предаването на Цветан Каризова, лице в лицето, и каза, ще видите как ние ще гласуваме. Те не искат тази точка да влезе в дневния ред, защото пазят Борисов. До там стигнаха.